по решение на еврокомисар по Гюнтер. Да, петък, 19 часа. Едно! Филм за Янза, най-голямата река на Китай, която извира от Тибет и пресича 10 провинции. За Дазу, безценен образец на пещерното скулптурно изкуство. За трите дефилета, строежът на най-голямата хидроелектроцентрала в света. Гледайте филма на програма Атлас «Живата река». Събота, 15 часа и 10 минути по канал 1.